Кире, тука съм на чершията. Дичка не и се отели, но Марко взе, че се спомина. Слава Богу, у нас всички са добре. На детето му трябва чепици. Любята Станка. Точка. Три гроша, Бог. Епа, немам грошове, даскале. На ти яйца. Добре е, когато комуникациите и начините за плащане се развиват ръка за ръка. Новата кредитна карта от Първа инвестиционна банка, създадена специално за абонати на Vivatel.